Здравейте! Прекарайте един ден с мен в университета. Тук ставам и разбира се, първата ми работа е да пия една чаша вода. Започваме с закуската. Изкарвам пастет, малко плодове, ягоди, банан. Разбира се, хляб и започваме да мажем. Нарязваме си плодовете. И ги слагаме в чашка. Местим се в банята, където, разбира се, първо си почиствам лицето, слагам крем, който е задължителен сутрин и вечер. Отиваме малко на терасата и прекрасната гледка, която имаме. Тук съм почти готова, вече съм облякана. Стресваме косата и започваме с грима. Първо гланц, коректор, който ми е на свършване, но правяме веждите и, разбира се, контур и руж. Извиваме набързо миглите, слагаме спирала, която и тя е на свършване. И сме готови. Малко закъснявам, но тръгваме. Времето, между другото, е доста слънчево. След 20 минути вече съм тук. Тук малко и от самите лекции и прекрасния таван, който имаме в залата. Време за малко хапване, а именно първото ми хранене, закуската, плодовете, които си направихме по-рано. Идва време за обяд. Аз взех пиле в сладко-кисел сос и ориса зеленчуци. И пак се връщаме за още малко лекции. Най-накрая се прибираме. Минаваме набързо през магазина да вземем някои неща.